Бай Марин. Тренирам от България съм. Тренирам вече 7-8 години. Мисля, че моя съперник го познава много добре. Мисля, че на дясна ръка, колкото е силен, ще го победа, защото аз тренирам усилено, имам спортна злоба. И това е моето начинание. Обичам да побеждавам. Моят съперник го виждам като много силен, но не е достатъчно да ме победи. Ще изиграеме, накрая ще се види кой ще победи, кой е по-добрия. Готвил съм много добре за това състезание. Обичам канадската борба и ще се постарая всичко да бъде както трябва.